Добре дошли в света на познанието с поредицата книжки за деца с 100 образователни игри. Това са издания подходящи за деца на 3 и над 4 годишна възраст, в които ще откриете безброй упражнения и забавления, логически редици за довършване, лабиринти, пъзели, предмети за броене, разлики за откриване и още много други. В 100 образователни игри за умничета на 3+, са включени упражнения и забавления, които ще помогнат на децата на 3 годишна възраст да натрупат път знания и умения при решаването на логически задачи и увереност при работата с цветни моливи. Докато 100 образователни игри за умничета на 4+, събира между кориците си упражнения за развиване и тренировка на логиката, концентрацията, финната моторика и наблюдателността. 100 образователни игри е поредица изпълнена с забавни задачки поднесени под формата на игра, чрез която малките умничета ще могат да навлязат с лекота в света на образованието.